Здравейте и добре дошли в каналът ми. За тези от вас, които ме познават, аз съм Даяна. Днес ще ви дам 10 неща, които според мен значително повдобриха живота ми и състоянието на духа ми, откакто ги имам. Разбира се, нищо от това не е задължително, не е нещо, което всеки трябва да прави или да има. Това са просто неща, които са оказали някакво влияние, някакво положително влияние над моя живот и се надявам, че ще бъдат полезни за някой друг. Първото всъщност е свързано точно с времето навън и с това, че е сняг, има киша и какво ли още не. Това са хубаво зимно пълто и хубави зимни обувки. Това са двете неща, които значително подобриха живота ми, защото хубавото зимно пълто, начинът по който това пълто ще ви топли, ще направи толкова голяма разлика в състоянието на духа ви зимата, че не е истина. Няма нищо по-хубаво от това да ви е топло зимата, без да се налага да се навличате с 70-ката дрехи. Аз поне не съм особено голям фен на това да слагам потник, тениска, блуза, жилетка, свичър и какво ли още не, за да ми бъде топло. Попочвам да го правя, за да изглежда добре. И едно хубаво зимно яхе, което топли наистина много, е нещо, което много помага за това. Другото, което споменах, това са хубави зимни обувки. Под хубави зимни обувки имам предвид такива, които наистина не пропускат вода. Това, което аз направих преди около 3 години, си взех обувки на Timberland. За мен това беше най-добрата инвестиция в състоянието на духа ми зимата, защото знам, че ако навън завали сняг, аз имам едни сигурни обувки, които не пропускат вода, не ми е студено с тях и са добре с хубави грайфери отдолу и не се хлъзгам с тях. Game changer, наистина. Просто да ви е сухо на краката, няма нещо равно на това. И това, което съм забелязала, тъй като Timberland поначало не са супер дебели обувки, не са подплатени или нещо специално, това, че краката ми са сухи, помага за това краката ми равно да са топли. Откакто съм с тези обувки, когато навън вали сняг, то аз не знам, не помня какво е да са ти студени краката зимата. Така че да, хубави зимни обувки. Едни много, много, много хубави, добри зимни обувки, като разбира се могат да бъдат и туристически. Защо не? Има някои симпатични модели. Не са моето, но знам, че има хора, които ги харесват. И всъщност, тъй като продължавам от тази точка, като цяло удобните обувки са нещо, което наистина ще промени живота ви. И под удобни обувки нямам предвид само ниски. Има много удобни високи обувки на ток, дали ще е дебел, дали ще е тънък. Има наистина добри качествени обувки. Некачествените обувки, освен нали, че зимата ще ви е студено с тях или че ще се развалят по-бързо, че ще ги носите само 1-2 сезона. Некачествените обувки са супер, супер, супер вредни. Могат да доведат до много проблеми с тях. Затова винаги е хубаво да взимате качествени обувки. Като качествените обувки нямам предвид да бъдат грозни, има или само ниски. Има високи обувки, които са направени така, че да са удобни. И това не зависи от марката, защото имам изключително удобни обувки за 20 лева, имам изключително удобни обувки и за 100. Зависи просто от начина, по който самата обувка е изработена. Ако самият ток е стабилен, то обувката ще ви бъде удобна и ще може да носите много-много повече време, отколкото ако е нестабилен и е взете само защото е симпатично. Нещо друго, което ми промени живота, както го имам, това е уредът ми за гладене на пара. Значи в един друг клип обяснявах за него колко по-различно е да гладиш вълнени или такъв тип плетени като цяло дрехи с уред за гладене на пара, защото просто ги прави едни такива мекички и не ги сплесква каквото прави нормалната ючия. Това е, разбира се, в допълнение, че с уред за гладене на пара можете да гладите абсолютно всяка материя, която искате. Нещо, което не става с ючия. Нещо друго, което съм споменавала в Инстаграм, което наистина ми промени живота, това е колан за гръб. Има различни видове колани за гръб и препоръчвам да говорите с лекар първо. Въпреки че аз не съм го правила, взех си от Remedium, но това, което гледах, беше коланът да не е от тези, които те дърпат да стоиш прав. Моят колан специално е такъв, който просто ми е неприятно да стоя изгърбена, т.е. усещам го, той не ме дърпа, но го усещам, че е там. И когато се изправя, не го усещам чак толкова. И това е нещо, което е много важно, защото ако е от тези, които ви дърпат, то тялото ви започва да свиква с това нещо да го държи изправено, а не то да се държи изправено. И когато си изгърбен и ти е по-неудобно да стоиш изгърбен от това да стоиш прав, в един момент свикваш да стоиш прав.
Нещо друго, което е свързано между другото с стойката, това е правилният размер сутиен. Много хора не носят правилния размер сутиен, защото примерно си мислят, че имат твърде малки гърди или твърде големи гърди и се взимат с много голяма обиколка. Имам линк, имам статия в блога, в която описвам как се ползите от това да носите правилния размер сутиен и как да определите правилния размер сутиен за вас. Не произхождайте от идеята, че колкото по-голяма буквичка отпред, толкова по-големи са гърдите. Това не е така. Ако не сте сигурни как да определите правилния размер сутиен за вас, то има магазини, като например Браклиник, които го правят, мисля, че безплатно. Поне аз, когато съм ходила, беше безплатно. Друго, което ни подобри живота, както го имаме, това е вертикалната пръснокачка. Значи няма нищо по-хубаво от това да знам, че ако нещо падне на земята, просто си взимам пръснокачката и минавам с нея и я връщам обратно. И това е. Няма го да изкарвам голямата пръснокачка, няма го да включвам в контакта, че да местя, че да ходя тук, че да местя контакта, т.е. да местя къде е включена и така нататък. Не, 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 не. Просто я хващам, чистя и прибирам. И нещо, което ме притесняваше, когато я взимах, беше свързано с батерията. Въобще се, че издържа 40-45 минути и е нещо такова, което е горе-долу два пъти да ми нацеля апартамент за мен. Притесняваше ме, че ще е досадно да ми свърши батерията, докато чистя. Случва ми се много пъти и честно казвам, не е чак такава драма. Просто когато спре, слагам да се зареди. Около 4 часа мисля, че отнема да се зареди напълно, но ако ми е много спешно и трябват около 20-30 минути, за да мога да се довърша работата. Единственото, което може би е досадно в този тип в пръснокачки е, че не са достатъчно плоски, за да минаваш под диван с тях. И всъщност в момента единственото, което минава под дивана, това е работа. Нещо друго, което съм споменавала с около 3000 пъти в канала си вече, това е смесителя в кухнята. Няма по-хубаво нещо от него. Той е такъв, който може да се сменя, да става на душ. Изключително удобно за чистене, за измиване на ориз, преди да го сготвим или да замиене на зеленчуци и плодове и така нататък. Супер силно е, замиене на самата мивка също е супер удобно, просто топ, идеално. Специално за кухнята имам цял клип от любимите ми решения, които сме взели в кухнята. Друго, което ми направи живота по-добър, това е кухненският робот. Това е нещо, което аз имам и обожавам. Беше ми подарък за Коледа миналата година и е нещо, което просто използвам супер редовно. Имам супер много различни ножове. Забравих какво е да режеш зеле. Това е нещо, което аз много мразя. По принцип много мразя да режа зеле, супер досадно, но директно отпускам там. Една цяла зелка е минала за около минута-две. Така че, чудесно е. Последното, което ще спомена, което не бих казала, че е някаква супер голяма промяна в живота ми, но пък е нещо, което много си харесвам. Това е ерфраера. Имаме и нормален фритюрник. Имаме и ерфраера, имаме и фурна на, с вентилатор. Така, ерфраерът е нещо малко по-силно от фурната с вентилатор. И под по-силно имам предвид, че е по... загрява по-бързо, защото е по-малко. Всъщност това е главното, просто загрява по-бързо. И е супер удобно, защото ми замества няколко неща. Замества ми фритюрника, специално крилца и пържни картофи стават много хубави вътре. И ми замества тостер. Това е главното нещо, значи... Това е главното нещо, за което си ползвам ерфраера, това е да си препичам филийки на него. И стават много по-яки, отколкото във фурната, защото аз не притежавам тостер. И по принцип си ги препичам във фурната. Но в ерфраера е много яко, защото отдолу все пак влиза въздух и филийките се изпичат отвсякъде много добре и става за 5 минути. Без да чакам да загрее фраера. Слагам си филийките, пускам го 5 минути, 180 градуса. Оп. И ми става точно като за мен. Аз не харесвам прекалено препечени филийки, така или иначе. Така че да, ерфраерът е нещо, което ако се чудите дали да си вземете, вземете си. Моят е някаква много ранна марка, дори не помня какъв е. Взех от група във Facebook, едно момиче го беше пуснала за 80 лева. Не е използван. И аз си казах, добре, просто пром. Ако много ми харесва, искам да го апгрейдна, нали, ще си взема по-скъп, но наистина няма смисъл да си взема по-скъп, тъй като този ми върши чудесна работа. Както казах, да, доста по-лесно от фритюрника и не съм го взела, защото е по-здравословно или нещо такова. Взех го просто, защото ми е много досадно да сменям мазнината в фритюрника. Ако е нещо, което сте мислили да си вземете и мислите, че бихте го използвали,
Абсолютно препоръчвам да си вземете Airfryer. И последното нещо, което ще включа, което наистина ми промени живота, това е, че започнахме да викаме фирма за почистване на около 2 седмици. Започнахме на около 2 седмици, тъй като така или иначе се поддържаме и горе-долу на 2 седмици става достатъчно, че да трябва да се изчисти малко по-основно. Фирмата идва, изчиства ми кухнята, изчиства ми пръха, което е нещо, което аз много мразя да правя. И изчиства абсолютно всичко и просто ми оставя дома. Чисти. Ми е прекрасно, примерно 2 дни. При останалото време, нали, аз трябва да изчистя, но поне ми махат тази цялата занимавка от 2-3 часа, в които аз мога да отида някъде, например. Да си извикаш фирма за почистване вкъщи е нещо, което не съм очаквала, че ще ми промени живота чак толкова, защото винаги съм си казвала, какво аз, нали, се почиствам, аз се поддържам и така нататък. Но да дойде някой и да ти изчисти, докато ти си вършиш някаква друга работа. Дали ще си навън някъде или примерно ще работиш през това време, което е по принцип при нас най-често. Няма нищо по-хубаво от това да се прибереш на чисто. Просто няма. Така че ако е нещо, което сте обмисляли някакво време, препоръчвам дори да не е на 2 седмици, дори да е веднъж на месец, например, или веднъж на няколко месеца за абсолютно основно почистване на уреди, на прах, на стени и така нататък. Абсолютно се заслужава според мен. Благодаря ви, че останахте до края. Надявам се, че клипът е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за каналът ми. Последвайте ме в Instagram, където също съм доста активна. И ще се видим в следващия ми клип. Чао!